Ти момен ли си? Ама страх ли те? Точно здраво, ай давай, нямам те. Чакай. Бръща се, бе! То така. Аре, бе! Бега, човек! Бега да видя. Каква линия, човек, ай да. Но нямаш да убиеш леко вече, бе. Абе, е. Хайде, Носки. Не беше това, кажете ми тя. Или почва там ли? Не можа ти видя стата, вие само зъбите. Няма нищо, бе. Чак. Бега. Заложи ми, бе. Бакала цели в гърба да Заложи я. Аз слушах как да бия вътре, ще ме Тя топката излезе от вътре, цели двамата на време. Не от толкова близо. Абе ти не... Оттам, 10 секунди. То какъв малък клип прави, гледай някакво купче. За какво така? Искам се гъста на един, да е така, другия е така. Ама ти, аз не пиете, че съм тук, като пирове. Баре, бе, човек. Не мога да направя на линия. Това не е по-къв коза! Аз съм на линията сега, ти не си на линията. Оф. Вземам гъзовете да ги. Така правете, виждам анализ. Аз се обърна от друга страна, бе. Бате мен, аз съм на линията, дева. Яма си. Той не може, Дигни там да го виждам. това е този линията. Дева майките, дева. Юда Искариотски. Юда, ади, бе. Няма дърпали, Да, дай и хубаво да видите главичките, бе.